Тук съм, за да ви напомня, че остават точно 12 дни до края на август и съответно 12 дни до края на офертата, която ви направих преди 2 седмици и подаръка към нея, а именно 20% от всяка моя онлайн консултация, съответно от 60 на 50 лева за 1 час работа с мен, професионален психолог, психотерапевт, семейен консултант, констелатор. И към този 1 час психотерапевтична работа и психологическа ви подарявам семейна констелация, която е също едночасова. Тоест за 2 часа работа с професионален психолог вие получавате консултация едночасова и констелация за 50 лева. Аз смятам, че тази оферта е изключително изгодна и много полезна и се възползвайте, защото от септември аз ще си вдигна цените, защото знанията, които придобивам, всеки ден знанията, които съм придобила последните доста години, просто няма как да се продават на подобна цена. Понеже много хора чували сте за семейни констелации, но много хора не знаят какво е семейна констелация. Аз това го виждам, мислех си, че всички хора знаят. Как да ви поговоря малко за семейните констелации. Семейната констелация е един много интересен метод. Много хора смятат, че е шамански, мистичен и да, създателя на семейните констелации Берт Хелингер се е учил и в шаманските племена. Но, разбира се, не само. И затова много хора смятат, че това е някаква работа с духове, с енергии. Да, и това е енергийна работа. Но по-скоро аз бих нарекла семейната констелация работа с подсъзнанието на човек. С подсъзнанието и с неговата родова система. Защото ние сме много дълбоко свързани с нашето семейство и като цяло нашия род. Нали се представяте родословно дърво? Корена е нашия род и нагоре са поколенията. Корена са родоначалниците на рода, нашите прадеди, нашите родители и ние сме свързани с тези хора и ще бъдем винаги свързани с тях. Нали сте чували преди години нашите баби, като са казвали, примерно, проклятие 7 поколения и така нататък. Но да, на нас не се отразяват тези 7 поколения назад. Но най-често ни се отразяват отношенията с нашите родители, нашите баби и дядовци. И какво прави констелацията? В констелацията ние изследваме какви са тези връзки, какви са тези лоялности, защото ние сме толкова дълбоко свързани и лоялни към нашия род, към нашите прадеди. Например, ако на една жена е трудно да забременее, може да се окаже, като се изследва в семейната констелация, може да се окаже, че нейната пра или прабаба, примерно, е имала прекалено много деца, които са починали. И тази лоялност, нали, подсъзнание, ние това не го разбираме. Защото като кажа някои, хората ми казват, не е вярно. Вижте сега, това е подсъзнание. Ние не знаем какво има в нашето подсъзнание. И подсъзнанието, нали сте виждали айсберга? Подсъзнанието е всъщност това, което е под водата. Тоест нашето съзнание, изобщо ние не подозираме какво се крие в нашето подсъзнание. И семейните констелации изваждат тези лоялности наяве. Да, моите констелации, които в момента правя, са онлайн. Разбира се, аз ходя на констелации преди да започна да се обучавам от 2017. Аз съм за констелациите на живо. Но трябва да ви кажа, че онлайн констелацията може да направим много добра диагностика чрез нея и да направим много добра сепарация с майката и бащата. И също може да включим, зависимо в тази констелация, която аз буквално ще ви подаря, започва се от работа с майка, баща и вътрешно дете, защото ние всичко, което сме наследили, 90% от нашите модели, убеждения, мисли, чувства, емоции не са наши, а са на нашите родители. И ние си мислим, че са наши. Негативни убеждения, навици. Просто ако общувате, ако сега сте осъзнати, аз това го правя, между другото, последните 2 години, наблюдавам много сериозно майка ми и баща ми, нали така се случи. Аз не казвам вече, че да, ние избираме, нашата душа избира къде да бъдем и какво да правим. И аз директно виждам негативните убеждения, които има майка ми и баща ми, как се отразили на мен и не съм го осъзнавала. И дори на моменти изпитвам гняв, с което разбира се съм се контролирам този гняв, защото ние даваме място на всички емоции. За емоциите темата е много голяма и заобщо мога да ви говоря с месеци, може би седмици, без да спра на какви ли не теми, всичко е толкова свързано, но така. Какво ще правим по време на констелацията? Значи, по време на моята консултация, едночасова, там ще направим диагностика.
Вие ще ми споделите какви са вашите проблематични теми в живота. Ще изследваме вашата карта на света. Дали вашата карта на света всъщност съвпада с картата на света, в който сме. Защото нашата карта на света и всъщност карта на света са две различни карти. Ще видим къде някъде стържат взаимоотношенията, какво ви се получава трудно, какво не ви се получава съответно, къде не се срещате с хората в взаимоотношения, приятелски кръг, трудно ли, какво мислите всъщност, какво е вашето отношение към парите също така. Защото нашето отношение към парите отразява нашето отношение към нашата майка и към нашия баща. Това ще го направим в консултацията. Още там ще ви дам много напътствия. Нали, аз съм много далеч смисълта, че една консултация, една констелация ще променят живота ви, но имайте предвид, че една семейна констелация се равнява на 10 часа психотерапевтична работа. И това мога да го гарантирам, защото аз съм била на много семейни констелации. Започнах, както ви казах, 2017, когато започнах да уча психология. Изобщо не знаех какво е семейна констелация. И си казах, че един ден аз ще стана констелатор. Завърших в Академия Щастлив живот, семейни констелации, след това бизнес констелации, системата любов и интимност, архитект на живота, след това интуицията, които са NLP, които са много взаимосвързани. Стояна Нацева дава много информация. Аз не съм класическия констелатор от школата на Берт Хелингер и не е нужно, защото сега хората ще кажат, нали, че не си учила 5 години за констелации. Хора, аз съм магистър психолог, оттам нататък имам 2 години квалификация за семейен консултант, оттам нататък съм базов психотерапевт с документ от школата по позитивна психотерапия в България. Член съм на Дружеството на психолозите, завършила съм курс на метафорични карти, NLP, арт-терапия. Още много може да видите в сайта ми, разбира се, там всичко се вижда. И от септември започнах да уча семейни констелации, като имах много добра подготовка преди това. Прочела съм всичко, което е не само на Хелингер, оттатък съм си взела още няколко книги за семейни констелации. Непрекъснато аз се развивам и изкарах курса при Стояна Насева, след това записах и за бизнес констелациите и смятам, че това е много добра база, така че не е нужно аз да съм учила 5 години за фамилен констелатор. Някакси в тия времена вече е несериозно при всички тия мои квалификации и знания. Така че, доверете ми се, аз ви обещавам, че в тези 2 часа, като разбира се, те ще бъдат в отделни дни, първо ще бъде тази семейна, ще си оговорим за консултацията, ще направим един разговор 15 минутен по телефона, но ви съветвам да ми пишете на лично съобщение, защото телефона, който съм дала, аз вече стои постоянно изключен, защото се оказа, че хората започват да ми звънят в 10-11, в 6 сутринта, в 2 през нощта. И когато вие ми напишете в лично съобщение в страницата Магията да твориш живота на мечтите си с Диана, аз ще ви отговоря и тогава ще си напиша моя личен телефон, защото виждам, че сега разбирам, че много мои колеги не си пишат телефоните в сайтовете, в страниците. Има защо, защото има хора, които, нали, някакси те не са, като че ли са пропуснали първите 7 години, оттам нататък аз няма какво да направя, защото аз не съм учител, аз съм психолог. Така че възползвайте се от моето предложение, има още 12 дни, свържете се с мен и аз ви обещавам, че след тези 2 часа вие ще имате такива осъзнавания, каквито най-вероятно до сега не сте имали в живота си. И ще ви бъде изключително полезно това. Ще направим сепарация с вашите родители, ще изследваме отношенията с тях и със сигурност вие ще разберете защо нещо в живота ви не се получава. И ще разберете как да работите, за да подобрите вашите отношения, вашата финансова сигурност, изобщо вашите убеждения и нагласа към всичко, защото всъщност ние приличаме това, което излъчваме. Ще ви обясня, ще бъде много интересно. Така че очаквам да ми пишете и да се срещнем, макар и онлайн. Енергията също е много силна онлайн. Аз бях човек, който не вярваше в онлайн консултирането. Трябва да ви кажа, че курсовете, през които преминаваме, които са онлайн, когато се общувам, трябва да ви кажа, че енергията наистина почти не прави разлика между наживо и онлайн. Така че възползвайте се срещу 50 лева, 2 часа работа с психолог, психотерапевт и констелатор. Мисля, че е истински подарък. До скоро!